Лало и за неговата съпруга. И за всички гости, и за малката виновничка. Байсен дочки пристига специално от Пепи. Яше! Яламе Пепка. Качека на Весне. Аре Пепка! Може ли да дойдат колегите певците на Азис Груп да... Ако обичат певците на Азис Груп да дойдат тук при мене. Идваме. Аз съм само на Азис. Да. Време. И така, от Батилао, нашия колега. Поздравяваме Мариански, неговата съпруга и най-вече за неговите прекрасни дечица. Поздравяваме кръстника и кръстичката, малката Стефи. Малката кръстичка да е жива и здрава. Стефи, чалам вас, аплаус, алкъш, аплодисменти. И всички гости от Лало. Още певци има. Добре. На здраве, батко. 50 куршума от Лало за мен. 50 за Крум. 150 за певците на Азис Груп. Лало казва, може да имам 100 жени, ама една е шефката. Елеонора се казва, нека да чуят, да видят всички. Кючека е песен. Не е важно кой изкарва парите! Чакай малко, не съм казал. Важно е кой ги разпределя! Елеонора! Поздрави! Сала! Всички камери тук насочени. Лало казва, поздравявам всичките си жени. Но една е в моето сърце. Една е шепката на сърцето ми и това е Елеонора! За Ели, за шефката! За Ели, за шефката! За Ели, за шефката! За Ели, за шефката!
Още поздрави пристигат от Лало за неговото братче, за гъбата и за руската бригада. Бригадата на гъбата за момчетата. Дуй, дуй. За шефката. Яшове гъба. От гъбата специално за кръстника, ако обича да дойде тук с барабани. Само за кръстника от гъбата. Дуй, три за Елеонора. За шефката. За шефката Ели. За шефката Ели. За шефката Ели. Елеонора. Лало казва, до всеки преуспял мъж стои една Елеонора, силна жена. Дуй, три, штар. И аз ще ме кръсти. Камерите тук ли са? Камерите. И собравани. Толкова кеш не сме виждали. Колкото Лало разполага в момент, толкова кеш не сме виждали. Заклевам се. Давай газ. Дуй, три, ща. От кръстника поздравява Лало Кошмара на Ботевград. Това е така. И това е само да кажем първият певец на Георги Янев по 100 удара от Лало, шампиона за всички времена. Forever, завинаги. Цел живот. Дуй, три, штар, паншоп, ефталото, Ево, само за Елеонора! Собравани! Лало поздравява 10-те си жени, ама шефката е само Ели и ще бъди винаги!
още 50 куршума за Емо Калашика от Лало. Кошмара. Поздравяваме 10 жени, но най-вече шефката, сърцето на Лало за Ели. Айде сега! Ели, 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 я хабиби! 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 Hey! Show! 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 Лало! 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 Яша! Само барабани! Ели, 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 я хабиби! Ели, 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 я хабиби! Ели, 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 я хабиби! Да-да-да-да-да! Живи и здрави! Благодарим на Лало патрона и за неговата единствена в сърцето Ели. И така, уважаеми дами и господа, ladies and gentlemen, продължаваме с подаръците за кръстника. И след това продължаваме с поздравителните картички. Славчела ли микрофон се е рад? Yes. Ами, ако се успокоя, лошо. Yes. И така, най-красивата леля да се приготви. Звезди, ще поднесеме подаръци за най-хубавата, най-добрата, най-милата, най-грижовната леля Звезди. Гостите от Етрополе. Ей, бебенце. Така, Азис Груп, хубава ръченица. Айде! Сервира се вечерята на Звезди! Тежка хубава ръченица. Тежка. Дами и господа, най-вкусната и богата вечеря на Звезди!
весело. Тук остана един спрайт. 7,40 промоционална цена, последна. Опрай си. Свири, брате. 7,40. Евро. Поздравяваме гостите от Етрополе, градът на Софи Маринова. Благодарим оркестъра! На здраве на Лелята и цялата компания. Ще ви здраве и бате Георги. И така, чорбачите са погрижили за още вечери специално. Още една ръченица. Поднася се вечерята на Леля Денка. Дами и господа, най-богатото вечеря на Леля Денка! Сега, когато сте готови, дами и господа, ladies and gentlemen, чавале Ромален Туме. Поднася се вечерята. Може ли един туш, колеги? Защото е много важен човека вече. Поднася се вечерята на кръстника Маниал. Да му пея нещо. Яш кръстник ми, тебе ти е ред, кръстник да си най-отпред. Яш кръстник ми, тебе ти е ред, кръстник да си най-отпред. Яш кръстник ми, тебе ти е ред, кръстник да си най-отпред. Яш кръстник ми, тебе ти е ред, кръстник. Айде, яша му прав!
ки ти прави той. Цела година ки ти не правя, так красика кеша го сега. И аз красих ти, тебе ти е ред, тебе ти е ред, красих да си дай отпред. И аз красих ти, тебе ти е ред, тебе ти е ред, красих да си дай отпред. Тела Кирмида. Сега един много специален подарък за брата Симо. Те така. Едно галонче черен джак. Специално за братога Симо. И човека си плаща, нема той онуи. Специално за него най-новото парче Джак Даниелс. Черен Джак. Колеги, дайте ми хиджазова тоналност, къде ти е удобно да свириш, къде ти е удобно да пеем. Ала. И лака лашник. Най-новият ключек Джак Даниелс. Още 20! Айде я шасимos! Черен Джак, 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 Джак Даниелс, пие само Симо. Черен Джак, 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 Джак Даниелс, пие само Симо. Терон, тон, терон, рон, терон, най-новата качече само с Симо. Джак, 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 Джак. Браво! И аз ще ме Симо! Терон, рон, терон, рон, терон, рон, терон, рон, терон, oh! Джак, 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 черен Джак, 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 за Симо, за Симо, за Симо, за Симо. Джак, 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 черен Джак, за Симо, за Симо, за Симо, За Симо! няма Джони, няма Бушмилс, Джак Даниелс пие Симо. Няма Джони, няма Бушмилс, Джак Даниелс пие Симо. Няма Джони, няма Бушмилс, Джак Даниелс пие Симо. Няма Джони, няма Джак Даниелс. И сега за Симо! О! Дай, дай, румие, дай, дай, ганге, нам ми сарме пина, ези моски писина. Живи здрав, Симо. Най-новото парче Джак Даниелс на Симо специално. И така продължаваме сега вечерята. Къде са кръстниците? Аре бе, кръстник, ти си човека за 100 човека. Вечерята на кръстниците! И след това влиза вас. Айде, Стефани! Сей! Шоу! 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 Обракано! Само за кралица Стефани! Шоу! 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 Ходи!
cappuccina che la lascia latina. Su, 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 su. Ballerina cappuccina che la lascia latina. Su, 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 su. Ballerina cappuccina che la lascia latina. Su, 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 su. Ballerina cappuccina che la lascia latina. Su, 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 su. Леко сме белите. Чакай малко, не се пазари. Колко искаш? Каза 50 лева. Дач парабу бакрове. Bastırı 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 bastır. Çekdiri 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 çekdiri. Hayya. Kaç para bu brakove? 7,5 Bastırı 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 bastır. Çekdiri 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 çekdiri. Браво, браво! Айде, момчета, един микрофон. Микрофон. Ето ти. Всичките са Nokia, Samsung, Philips. Ериксон. Рексона ли е твоя?
Ето, първият човек тази вечер, най-тежкият човек, това е кръстника и кръстничката. Как си кръстник? Кой певец желаеш? Има сума певци, приятелю. Пожелание. Бина. Къде си? Шефке. Петър Ангелов при мен и най-красивия певец на Азис Груп. Само, че и Брема е по-лъв от теб, да знаеш. И сега поздрав специално за малката Рая, за принц Алекс, за нейните родители, за семейство Рошкови, за всички гости, които са ви уважили. Живи и здрави всички. И най-вече за принцеса Стефани. Айде, ек оригинално Гили е принцеса. Айде, момчета. Кръстничката започва. Малката кръстничка. Започваме. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Айде, момчета. Стефани, ти си в моите очи, за тебе аз давам всичко мое, всичко, което имам. Стефани, ти си в моите очи, за тебе аз давам сърцето ми. Айде! Стефани, за тебе всичко давам аз, ти си моето сърце и моите очи. Стефани, за тебе всичко давам аз, ти си моята мечта, ти си моята дъщеря. Айде, и за принц Алекс и принцеса Рая! Твоята красота е на тати гордостта. Рая, за тебе аз живея. Твоята красота е на мама гордостта. Рая, за тебе аз живея. Рая, ти си моята дъщеря. За тебе аз давам душата ми. Рая, ти си моята дъщеря. За тебе всичко давам аз, ти си моята душа. Благодаря. До тук 1000. Продължаваме. Хиляда и 100. 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2100, 2
2200 свирете нещо, момчето. Айде, налагай, давай! Ево тук, приятел! Айде, кръстни! Ти си! Кръстни! Виж Мариан какво прави, давай де! А, така де! Мачкай го! Яй! Решал бе, кръстни! И така, кръстница да казва благодари на всички гости, които са уважили твоя брат оригинално. И за твоята сила, за твоята пантера, за твоя мъж. Шо! Само, айде Крумчо. Пантера, долава пантера, пантера, кагира баба пантера, хаймо, пантера, долава пантера, пантера, кагира баба пантера, о, аки кагира баба, ой кръстни косе, леле ме пралесе, моле, ай, Яшанаки! И за Аки пристигат мощно куршуми от кръстника и от шефа. Он са фамилия ге, Решал бе, кръстни! Надата чаредо, е кръстнико се ромалевен. Пантера, долава пантера, пантера, кагила баба пантера, пантера, долава пантера. Благодаря. Айде. Две и 300. 2400. 2500. Господин Петър Ангелов, кубиче при мене. Тук съм. Бързо, бавно, средно, задно, салто, лице, опори. Нещо. На сърце, което ми е. На сърце ми, на сърце. Не, това не е моя песен сега, моля ви се. Това не е моя песен. Той е написал като малък. Айде, момчета, специално за кръстниците, за най-мощните, за най-яките. До. Ела при мене, искам нещо да те питам. Айде всички да танцуваме в ритъм. Айде, Ела при мене, искам нещо да те питам. Айде всички да се клап. Антилопа би газела, саркелела. Антилопа би газела, саркелело. Антилопа би газела, саркелела. Антилопа би газела, саркелело. Kodike, çak, kabangel, çak, kabangel, kapokidel, i krastica tekerel, o pepite dilabel. Kodike, çak, kabangel, kapokidel, o pepite dilabel. Saboles con glasos de Chanel, vamos. Jacob, zoom. Haydi. Решал бе, Крум.
чупи, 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 чупи. Който чупи, той ще си го купи. Чупи, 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 чупи. Който го чупи, той ще си го купи. Ела при мене, искам нещо да те питам. Хайде всички да танцуваме в ритъм. Ела при мене, искам нещо да те питам. Хайде всички да се кланим. Антилопа ми е казала, саркелео. Антилопа ми е казала, леле, саркелео. Благодаря. Браво, браво. И браво на играчите. Ако нема кой да играе, знаеш колко го скучно. Две и 600. Две и 700. Две и 700 ли са? Две и 700. 2800. 2900. 3000. Давай, Петре! Айде! Давай, налагай! Ола, колеги! На колко години си кръстник? Имаш и 30. Докато си млад и силен, няма от тебе по-стабилен. С високо вдигната глава, готов си да покориш света. Джикай си янто терно, но не тутар позорала. Керто ке ала баро, ки Европа те обесудо. Като удариш 30, така, гледай да си задърждай яко на жената, че без да се усетиш и растат децата, а тя до старини ще ти държи ръката. Като удариш 30, така, гледай да си задърждеш яко ти жената, че без да се усетиш и растат децата, старини ще ти държи ръката. 3200. Яко! Яша! Само за кръстника! Като удариш 30, така, гледай да се съдъска здраво на земята, че без да се усетиш си растат децата, а тя до старини ще ти държи ръката. Като удариш 30, така, гледай да се стъпи здраво на краката, че без да усетиш Стефани расте си, а жена ти до тебе ще бъде. Айде я за кръстника, са, халиде, халиде, са, халиде, халиде, са, халиде, халиде, са, халиде. Кръстника и кръстничката 3200 лева, да бъдат живи и здрави. Чичо Мариан и... как ти Галя? Айде! Мариан, не ни трябва да ти каже истината. Къде е приятела? Да го не виждам. Започваме. Бина. Айде, Бина, после ще си говориме. 100, 200, 300,
400, 500. Така, Господине, новата ти песен. аз съм заед с господина в момента. Чакайте малко. Изкарай новата песен, докато фръгли парите и ще му правим Добре, кеф после добре. на него. Тази къде бях сега ли? Колко нови песни имам да не знам? е фърлил кръстника. Извиняваме се, 3,300. Мариан, до тук е 500 и продължаваме. С един оркестър. Най-новата ми песен с един оркестър я пея. Докато си млад и силен, няма от тебе по-стабилен. С високо вдигната глава, готов си да покориш света. Като удариш 30, така, гледай да се стопи здрав, здраво на краката. Мариан, удари 50-така. Мариан е на 50-така. Кой бе? Като удариш 30, така, гледай да се стопи здраво на краката. Че без да се усетиш си растат децата, а тя до старини ще ти държа ръката. Благодаря. Благодаря. 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500 лева. Живи и здрави сте! Браво, браво! 1500 се не ме лъжи. Дърпай! Фа. Никога. Един хубав чучек иска шефката. За кръстника, за кръстничката! За Мариан, за неговата съпруга! И за Рая! За банкомата! За Леле банкомата! Пре да видиш ти! Айде, чупи! Айде, кръстички, yes! Да! Хайде! Благодари. Звезди! Стойте, За там Галя идваме, Банком. идваме там идваме. Батаки, шефката нещо, тук те вика шефката. Сол, колеги. Солтуш. Тази песен е за Галя. Златен банкомат е тази жена, откъде я вади тази пара? Сега я виждаш с 50, утре има 500, а други ден 5000. Ох, тази Галя, банкомата златния, много пара, много нещо. И за оркестъра ще има, сигурен съм. Айде, Галя, банкомата Галя, златен банкомат, банкомата Галя, златен банкомат, банкомата Галя, златен банкомат, банкомата Галя, златен банкомат.
Откъде ги вадиш тези пари? Само по 100, само по 100. Галя, галя, банкомата галя. Турудут, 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 турудут. Благодаря. Благодаря. Звезди, звезди. Как си, приятел? Все така да бъдеш. Започваме с хубавата част. Давай. Запина и за Мариан. За Алекс. За кръстника и кръстничката. И за всички гости. За прекрасната ти майка и прекрасният ти баща. За леляти. За двете ти момчета. И за племенника ти, Ева. Ти ако не еш 20 лева на оркестъра язък. Започваме. 300. Налага един хубав чучък, момчета. Айде, давайте. Здраво! Ела при мене, перничиста. Благодаря. Шестстотин. 800. 1000. Нема ми даш повече. Много си гявола, бе. Много си гявола. Добре, бе. Какво желаеш? Обърни се към Какъв шефа. ключек искаш? Руски, Владимир Путин, Зеленски, USA, Тръмп? Към тебе да се обърнем. Сръбски ключек. Един ключек на Владимир Путин. Бомбардиране, моля ти се. Айде. Това е, бате. Още 10. Още 10. Дай на човека бъде. Айде малко, айде! Nosso sangue o nosso sociota. Аз разбрах какво става. Собра, бани! Айде! Айде, бе, Ленак, докажи се, бе! Можеш много повече!
музика, айде! Благодаря. Още 300 станаха 500. Верно ли? 1300 лева. Това ти сестра ли? От сестрата на Бина. Кой продължава сега? Лелия? Иван. Иване? Умре момчето, получи инфаркт. 4 песни и си получи инфаркт. И аз ще познавам. Ние се познаваме ли? Чули сега? Мирно живот и искаш ли? Тая е моята песен. Лично баща ми я даде. Този ли? Здравей, приятелю! Поздрави на всички от TikTok! Ева на гифтарите! Мангавто менге шукарипе! Солкане! Браво, браво! Момирна животи от домакиска, барвало киряма, мучи губа на моденел, манса динясма, sakırgamo pralica bitu menge, istikas ipelo konenge. Mumirna životi od domakiska, barbalom kirjama, mučinguma na modevel, mal sadin jasma, sakırgamo pralica bitu menge, istikas ipelo konenge. E kukui na lebreta, arabe, ragadu, ragadu, ragadu. Arabe kalava, Благодаря, момчета. Благодаря. Двеста. 400. Събира кеш. 400. Ето и за мене, бе. Кажи коя песен искаш. От ламбадата няма значение, че го няма. Те знаят тия песни. Кажи коя песен само искаш. Та-да-да-да. Стоп на оркестъра. Коя моята песен? 30 така. Докато си млад и силен, няма от тебе по-стабилен, с високо вдигната глава. Готов си да покориш Ботевград, София, Варна, Бургас, Пловдив и Стара Загора. И Костаново най-вече, като удариш 30 така. Дай да си стъпил здраво, здраво на краката, че база се усетиш си растат децата, а тя до старини ще ти държи ръката. Като удариш 30 така, дай да си стъпил здраво на краката, че база се усетиш си растат децата, а тя до старини ще ти държи ръката. Благодаря. Благодарим на оркестъра. 600. 700. 800. Кратко, ама сладко. 1000 лева! Браво! Да си жива и здрава. Господ много здраве да ти дава.
Чакай сега. От Иван и Мария, които се намират в Германия. Много специални поздрави. От кой град са? Мюнхен, разбира се, няма да си правим майтап. Мюнхен, бате. А що лъжеш? Нищо, това циганите в кръвта ни е да лъжеме, спокойно. От кръвната група е. За приятелите от Хамбург специално, нека бъдат живи и здрави. Иван и Мария. Ади Мари Германия, Иван и Мария, баре пари как Ирина, ando costando Michalena, Avilo Petrejo, ai te gila bela, amare Valnese, tae Maria que amana manofo, andi Mari Germania, rigidita. Oi Vanessa, oi Vanessa, He Maria e Romane, He Maria e Romane. Oh, ando para o Hamburg, oh, o Ivan e Parequerado. Благодаря. Добре. 400 лева да си ми живи. Не ги брой, имаме ти доверие. Те са 390. Аз ги видях. Що? Аз имам вече. Как да няма да искаш? Чакай малко. Аз вземах кеш вече. Добре, няма проблеми. Той е виновен. 10 лева специално от Йордан, специално за папа Гърга, най-добрия дедо. А, така. За най-добрия дедо. И за баба Райна. Момчета, какво ще свириме за папо Гърга? Чакай сега, не е кючек, що ме папо Гърга има си песен. Айде, момчета, за папо Гърга какво ще свирим? Саерома пучена, бубамара сосени челил, о папо Гърга пурило, ама побарвало хачило. Чикирики бубамаро, тихние, сушие, айде мори перобеца. Чикирики бубамаро, тихние, сушие, айде мори перобеца. Ромалин, шамалин, ромалин, шамалин, ромалин, шамалин, живото, ромалин, шамалин. Благодаря. Може ли само Матаки да направим кючека на човека? Той иска да си ходи. Той... И аз ще спим у вас. Стефи, къде бързаш, бе? 250. Си живи здравата, Стефи. Нещо желаеш ли? Или не искаш? За хората един кючек. Един ключек да изпратиме нашия брат. Благодаря. Благодаря. Пани и нейния скъп съпруг. Давай. 100, 200, 300 лева да сте живи и здрави. Леко си отивайте към малата, да не се сепнете некъде,
Да ви не бутне некой вълк по пътя. Значи, с тези 5 лева. Чакайте малко. Идваме при Вате Страхил, едно хубаво момченце. Бре, най-хубавото момче е Страхил, да знаете. Не бе, Вате Страхил, вижте го. Бе. Бизнесмен, че автомивка, утре ще има трамвай. Айде, Вате Страхилчо. Да, парички, ако искай да дадеш. И Бате Страхил иска да поздрави виновниците, техните дечица, кръстника и кръстничката и всички гости. А? Всички гости, които са ги уважили, казах. Нещо за оркестър ще има. А така. Мона Лиза, момчета, айде. Мона Лиза! Мона Лиза! Мона Лиза! Мона Лиза! Той се. Още 150 лева. 300 лева. 20 точки за оркестъра. Мона Лиза! Бате Страхил! Мона Лиза! Мона Лиза! Мона Лиза! Благодаря. Благодаря. Христи и неговата съпруга, добър вечер. 300 точки. Същата песен ли? Айде, давай! Лиза! Мона Лиза! Лиза Мона! Лиза Мона! Благодаря! Добър вечер, Цветелино. Как си? А така, оркестъра твоя... Круме. Аз да си груб. Ще ражда, отиде да ражда. Круме. Айде. 100, 200, 300, 400 лева. Да дойде Крум да пее, мама криминал. Ще дойде Крум, а само 10 точки тарикат, момче. Крум, ела тук, мама, Тук да съм. пееш. Къде си, че те не виждам? Мама криминал. Ми бемол. Здраво, здраво! Здраво за шефката! Аке кагилаба. Офо. Амаре мама ке. Мама, ама криминал. Маски страховни, много оборотни. Мама, ама криминал. Маски страховни, Ето шефа, виж как му маска трепач, пуска ми мигач. Купето трепач, а гърдите обтегач. Маска трепач, пуска ми мигач. Купето трепач, а гърдите... О! Хайде на бас! Пала си бас! Хайде на бас! Първа, втора, трета, четири! И бас! Хайде на бас! Давай!
Симан, Răscalgica, Romi Simon, o komşiye Romi Latar, o komşiye Romi Latar, Răscalgica, Romi Simon, Răscalgica, Romi Simon, o komşiye Romi Latar, o komşiye Romi Latar, me kurbani lage java, me kurbani lage, aman aman, tararara. Ицо, къде е приятел Ицо? Айде, но ти тогава, като го нема Ицо. Добър вечер, приятел, как си? Изгуби 300 лева буклук. Нема нищо. Ще си помогнеш. Да почва с 200. 200. Окей, да си жив и здрав. Какво желаеш? Айде един ключек, момчета, да го изиграе на един крак. Айде, бе, тук свои неща. Айде, бе! Благодаря. Сигнал, нещо не мога фанеме. Добър вечер, Миро. $200 да бъде жив и здрав. $10 точки. И 10 на камериста. Само толкова, нема повече. Толкова си заслужил, казва. Нещо на Алечка. Спас. Много специален поздрав имаш от... Иска да каже нашият приятел Мариан. Той казва, това са мои истинските приятели, където израснал с тях. От детство и ще продължи до старени. Бея така. 300 лева. Сумангес. Живи и здрав и ти да си. Нема му дава пари. Немаш. Така, колко даде? 250 лева да бъдат живи и здрави. Бе, с Кришна ли бонус ям? Айде да си мълча. Утре в FBet имате промоция. Ицо и неговата съпруга. Добър вечер, бата Ицо. За най-вкусните бургери! Безплатна, утре на оркестъра безплатно бургери. Знаем, че с него си израснал. 300 точки! Това е за шпикера, момчета, за да не се бъркате. Може. За шпикера в джоба,
музиката тук. Няма възраст в любовта. Знаете ли това, Петър? Няма възраст в любовта. Петре, ти знаеш ли тази песен? Пеше я знае, ето. Спокойно. Пеше ще тръгне, нема страшно. Имаме тук много добър клаверист. Не вчерашен клаверист е... Окей. Петър ще я направи. Сякаш Бог за мене те създаде. Моя малка приказна любов. За Мариан, за неговата съпруга да бъдат живи и здрави. Нещо да ни брулят ветровете, като любов веднъж сърцата ни ще свети. Детски чиста е нашата любов. Живеем само за мига, защото знаем всеки гори в гъб. Не няма възраст любовта, за нея всеки е готов. Живеем само за мига, защото знаем истина една. Не няма възраст любовта, за нея всеки е готов. От Ицо за неговия приятел, за Марианчо. Също така Мариан поздравява своя приятел, неговите прекрасни деца да бъдат живи и здрави. Аз нашия приятел, айде! Сякаш Бог за мене те създаде. Моя малка приказна любов. Макар и вечно да ни брулят ветровете, като любовен до сърцата ни ще свети. Детски чиста е нашата любов. Живеем само за мига, всяко всеки порив нов. Не няма възраст любовта, за нея всеки е готов. Живеем само за мига, защото знаем истина една. Не няма възраст любовта, на нея се крепи света. Благодаря. О, Боже! Нашият приятел японец Тихо. Добър вечер, приятел, как си? Все така да си добре, приятел. Не знам. Искам да съм жив и здрав. Пожелавам си, моят приятел, да бъде жив и здрав. Ние ти го пожелаваме от все сърце, приятел. Ай, дай си паричките, че много говориш. Петър Ангелов ли искаш? Айде, ела при мене, батко Петре. Тук съм. Кажи. Тихо казва, че младите не могат да живеят този живот, къде ние сме го живели. Така ли? Истина е така. Реално, 20 минути да живеят от моя живот. 20 минути пожелава само. Много. Мечти. Точно така. Така е, няма спор. Живот. Сол. Разбира се. Мажор, дискотеки, ресторанти, скитах нощите. Пиене пари, маци, винаги с мен. Дискотеки, ресторанти, скитах нощите. Пиене пари, маци, винаги с мен. Баровец, баровец, баровец съм аз. Баровски ще си живея всеки ден и час. Баровец, баровец, баровец
час, по-руски ще си 200 живея лева! всеки ден и час. Аймо! Айде ти го тиши! Дай! А Тихо казва, пожелавам на младите 20 минути да живеят от моя живот. Не повече, 20 минути. И казва за моите 2 внучета да са живи и здрави. За 2 дъщери и за твоя син, за Ваня специално. Дискотеки, ресторанти, скитък нощи ден. Пиене пари, мацки, винаги се сме. Дискотеки, ресторанти, скитък нощи ден. Пиене пари, мацки, винаги се сме. Благодаря! Венци, здрасти, приятел, как си? Все така да си добре, приятел. Поздравява Мариан, неговото цяло семейство да бъдат живи и здрави и ти също да бъдеш жив и здрав. 200 лева. От кой искаш, брат? Петре, ела тук на това момченце. Да. Той е хубаво момче, ще пусне нещо. Айде. Не се разправям с тебе. Нещо направил ли съм да запра? Търча ли? Бегам ли? Кажи. Сол. Не мога да бъда. Окей. Докато си млад и силен, няма от тебе по-стабилен. С високо вдигната глава, готов си да покориш света. Като удариш 30, така, дай да си стъпи здраво на краката, че без да се усети си растат децата, а жената ще ти пази гърба. Като удариш 30, така, дай да си стъпи здраво на краката, че без да се усети си растат децата, а тя до стари дни ще ти държи ръката. О, maestro, maestro! Gicai si en tu terreno, na te tu carpo zoralo, ker tu che alla baro, chi Европа te обещано. Докато си млад и силен, няма от тебе по-стабилен. С високо вдигната глава, готов си да покориш света. Ръгда, като удариш три. Като удариш три. Ева лабате. Жоро и Петя да бъдат живи и здрави. 100, 200, 300 лева. Шефката, нямаш никакви ядове, бе, приятел. Хайде да си сгру. И за шефката, и за шефката, и за шефката, и за шефката. Алекс и неговата съпруга за виновниците и техните родители, за всички гости, за кръстника и кръстничката.
100, 200, 300 и 50 лева и 20 точки на оркестъра. И за неговата прекрасна съпруга Сарцик Норовав. Айде му, Сарцик Норовав. Хаймо! Sarcik marome gut mangato Duda duruma kinanyasto Akana me kamera Tungi çay me budkay rova Haydi akana me kamera Tuki çay me vodka Nova da. Добър вечер, Маринчо, и честит рожден ден, да бъде жив и здрав, и на твоята съпруга да бъде жива и здрава. 100. И ти да бъдеш 100, 200, 300, 400, 500 лева. Пожелава най-много да е жива и здрава малката принцеса Рая и, как се казва, жестината малкия, бе? И за Алекс. За Ивон, за неговата принцеса. Айде, калашника. Защо, Цецо, бе? Отиваме при най-доброто такси. Добър вечер, Бакшиш. Как си, Бакшиш? Как си, Цецо? Бил съм и по-добре. Бил си по-добре. Пак ще бъдеш добре. Да, дай Боже. Дай Боже. Ама по-бав си от Боби Маймуната, да знаеш. Айде, добре. Първо искам да поздравя вчера Мариан, За Марианчо, неговата съпруга, за неговата съпруга, за кръщелницата най-вече, за кръщелницата най-вече за неговите кръстници. и за неговите кръстници. Сексифуите да смени апаратбанака. Може ли сложи карнето, приятел? Сложи карнето малко. Айде. Не е заспал, момчето отива веднага, ето идва. След половин час ще доде. Ти дай парите, па той ще доде, ти не се притеснявай. Аз ще ги дам, бе, аз сам. Няма как да не ги дам. Как знам, че ще иска Осман Паша? Точки за оркестъра.
350. Увеличите този микрофон, момчета, какво става? Да бъде жив и здрав, кажи. Искам да пожелая Много здраве. И на неговата съпруга. Да бъдат живи и здрави. Абе, какво става? И кръстника също. И кръстничката. Албанско двоен такт. С пистолия. Стреляйте, момчета, яко! Пистолия! Благодаря! Стига, че на момчето на годинки ще вземе да стане нещо с него. Айде при чупили или при сянката, при Нако, при кой? Виж как отидеш при братчета ти, Нако, тариката, паралията. Него 2-3 хиляди ля го не бъркат. Това са пари за семки за него. Не съм почнал. Виж колко съм културен, ни са лигава, ни нищо. Нако, да не са само тия смешни пари. Чакай, ти се пребиве, майко. Умри като искаш, аз не искам да умирам. Изигра ги. Вижте какво е тарикат. 400 ля почва с оркестъра. С оркестъра. Мона Лиза, за Нако тариката. Нещо за оркестърчето вътре. 1,50 немаш ли? 1,50 немаш ли? Мълчи, мангасарки от Лондо, да. Деш кинта. Айде, Мона Лиза, момчета. Утре няма да яде, момчето, Мона Лиза. Лиза Мона. Мона Лиза. Лиза Мона. Благодаря за най-добрия майстор сянката. Гошо, какво правиш, бе? Емо, като си любов си. Не свали ръката, да не може да слушам. Бате, сянката иска да си поздрави неговия син, който има рожден ден, да бъде жив и здрав. На оркестъра най-хубавия кючек, момчета. Емо! Леска. 300 лева. Благодаря.
залогата 300 лева. Жена му е на почивка. Един какъв автомат, кючек автомат. Бомба калашник. Загогата за неговата съпруга! Господин Чупи. Петър Ангелов обича. Петър, ето тук, братко. Дай микрофон малко то. Пусти го до край. Пусти го до всичко, до край. И барабаните до край и микрофона. Всичко друго намали. Ре мажор хиджаз. Ми мажор. Сестра брата зове на вечера. Айде, брате, да вечераме. Сестра брата зове на вечера. Айде, брате, да вечераме. 100 лева от Чупи, от моя брат специално! Шабате Чупи! За кръстелниците, за цяла хубава компания, за всички гости! За кръстниците! И казва за моя брат, за стареца! Вечерайте, сестро, не чекайте ме. Да дойде сестрата тука при Чупи. Я сум пил сум, сестро, умеаната. Я сум пил сум, сестро, умеаната. Голем зулум, сестро, сум направил. Аймо, брате! Я са Чупи! О, брат са
Дечка Едил! Я шалве Чупи! За нашия брат Чупи! Брат Чупи! Sumo bio sestro, sina majka, najmaloto sestro, najubavoto. Najmaloto sestro, najubavoto. Сега оди бара. Сега един много специален поздрав. Чакай първо да дадат парите. Ани, Пари не дават. Слушаваме поздрав специално. Този микрофон няма батерия вече. Круме, дай. Няма. Ей, Се. Окей, това момчета. Фатош. Минаха годините, заедно с тях и младостта. Децата пораснаха, настига старостта. След години на гурмете, пак сме у дома. Сватба правим като приказка. От щастие съм пиял, сълзи от радост съм облян. Мечтаеха за този ден, реално се сега. Трудихме се с години за нашите деца красиви. Да имат светло бъдеще, да са щастливи. Лоша навца и руба, а кая радка махюба. Сарсуно си не маге, ала чило аудибе. Мучи дюма ми савиге, ала ли не каве олиге. Дело шара, соно керуге. Хай! благодаря. Благодаря ви. Ани, 300 лева да бъдат живи и здрави. Чакай, седи малко. Незир, ти си Незир. Айде, Незирчо, кажи какво желаш, брат. Некой ми пее една турска песен, ако турчин ми да... Турска песен искаме. Фа.
Para bizde, şöyle bizde, size ne var? Haydi söyle. Hayat No. bizde, her şey bizde. Resto. Sizde ne var? Haydi söyle. Düşmanlarla yarışırız. Para çok, para çok. Sasite karışırız. Kalite Vesti çok şişe. çok. Ailemizin Vesti de uçundası. markayı çok çok. Fazla mene. Bomba gibi geliyoruz. Liga Sizleri çok. Para bizde. Her şey bizde. Size ne var? Haydi söyle. Hayat bizde. Her şey bizde. Sizde ne var? Haydi söyle. Благодарим. Браво. Идваме при нашият приятел Гошо.